Здравейте, пичове! Бухема Батко in the house! Нещо вие ще поговоря малко за виетнамските електрически автомобили VinFast, тъй като последните няколко дена бяха много популярни. Някои хора даже ми питаха за тях какво мисля, какво става с тях, нали? Макар че, ако трябва да бъда честен, това е нещо, което не е нещо, което не сме виждали до сега на пазара, сигурно, особено с електрически автомобили. Секунда. Ето тук някои такива снимки да ви покажа, нали, на самата кола. Секунда да отворя малко на графика. Красива графика. Това е един спак, както може да предполагате, ако знаете как изглежда графиката на един спак обикновено. И ето тук горе-долу, нали, това е вчерашния бар, но ония ден маркет капа на тази компания беше над $200 милиарда, което е абсурд. Което е прави примерно топ 3 най-скъпи коли по маркетова капитализация, нали, на компаниите, разбира се. И просто беше тотален абсурд. И защо това се случва? Защо тази компания дори сега, ето вижте, това е 218 милиарда, това е мисля, че от вчера на хая. Сега на вчерашния принт май към 100 и нещо на колоза, т.е. но както и да е. Как така това се случи, нали, тази компания от, нали, като спак на $10, нали, да отида, нали, до близо 100 и то за няма и месец, както се казва. Наистина, защо се случва това? Между другото, аз при няколко дена, т.е. не при няколко дена, при една или две седмици говорих за ФРХЦ. Там ситуацията е много подобна. Тук Hindenburg написаха шорт репорт и съответно се пръснаха като кучета на шорт. Защото когато шорт е една такава компания, която е по-голям маркет кап, която е, нали, може би бихте казали измамна или нещо от този сорт. Трябва да се внимава горе-долу какъв е флоута. Колко голям е флоута, колко е фри флоута. Каква част от флоута се държи примерно от един човек или от една организация или от един фонд. Това са и много важни неща. Защото много често вижте, това е компания, която е 200 милиарда, ама вие ако знаете колко много малко е в момента фри флоута на тази компания, просто ще се пръснете. В смисъл, наистина, аз не знам точно колко е в момента. Вероятно е няколко милиона само или нещо такова, може би малко повече сега. Може би се анлокнал част от флоута вече, може да говоря глупости, но като цяло, за да се анлокне, голяма част от флоута трябва да мине някакво време, зависимост от какъв е спака, зависимост трябва да четете проспектите, да видите, нали, дали зависи от това колко дни минат, дали пък понякога зависи кама търгува над някаква цена, например за 20 поредни дни, нещо от този сорт, за да може, нали, да се анлокнат там някакви шерове. Има много различни фактори и като цяло, както знаете, спаковете са такъв инструмент, който има такъв built-in dilution, т.е. те малко или много, те винаги ще се дайлютват повече и повече, т.е. винаги ще става по-голям и по-голям флоута. Т.е. нали, ако сте акционер, нали, това като цяло не е хубаво за вас. Затова и повечето спакове от $10 отиват на $1. Наистина, без да се шегувам, това е, нали, много голяма част от спакове, това го знаете. Но да, стига съм говорил. Нека да отворим тук една статия на Reuters. Ето вижте. World's third most valuable automaker. Тоест, съжалявам, не мога да говоря още твърде добре. Ето вижте, 160 милиарда. Това е, нали, август 28. На трето място в света, след Тесла и Тойота. Ето и те това обясняват, че просто имат супер малко publicly available shares. Това е много важно. Но да, в смисъл, тази кола няма нищо интересно. Вижте какво пише тук. 99,7% от акциите на фирмата са в Pham Nhat Vuong. Нека се пак да видим как този човек. Си представите, той е на 55 години, доста млад между другото. Да, този човек е така за кратко стана много богат. On paper, разбира се. Това е много важно да го знаете, че това е on paper. И така стига толкова за VinFast. В смисъл, просто това се играе много трудно на шорт и на лонг трудно се играе, може би, ако ги знаете, че тия неща предварително, ако знаете, че наистина голяма част ще държи от един човек, ако знаете, че нямате чак толкова много риск, около $10, ако си купите,
Може да направят някакъв много добър трейд на лонг, обаче това са много трудни за игра са тези спакове. Играл съм ги не веднъж, но това са много трудни за игра инструменти. Така, нека да продължаваме нататък. Има още няколко теми, които иска да сегна. Нека да почнем от един приятел прати една снимка. Billionaire Old School Investors, Icon, Buffett, Munger, Aaron Marks, Nick Lee и прочие. Billionaire Day Traders няма. Second list isn't blank on accident. Това е... Той нали като цяло се бава с менеджмент на Day Trader. Няма лошо, разбира се, няма лошо, обаче погледнато отстрани, това изглежда малко смешно, в смисъл, тук може да се напише билионер и може да сложиш всяка една професия, нали, която нали, не е, нали, те да знам, в смисъл, някакъв такъв инвеститор или тук са написали, в смисъл, малко хора въобще стават милиардери, в смисъл, а няма значение дали сте day trader, дали сте лекар, дали сте пожарникар, дали сте полицай, няма никакво значение, малко хора стават милиардери. Но да, факт е, че с day trading не можете да скелвате толкова много, че да правите наистина милиони на ден, за разлика от тези господа. Но дори и да правите примерно няколко хиляди долара за ден, това със сигурност в много голяма част от света това ще бъде една много добре заплатена работа, така да се каже. И въпреки това ще имате възможност да правите повече и повече всеки изминал ден и месец. Като цяло не ме кефи много този твит, не показва много от нещата и дори хора, които са били много добри дейтери като Куамаги, просто малко или много станали свинг трейдери, за да могат да скелват повече техните сетъпи и да правят повече и повече пари. И като стане просто за Куамаги, нека се върнем на карваната. Това беше неговия най-голям трейд тази година, може би. Сложилки съм тук 10-20 moving averages, за съжаление, като гледат тук как пробиват надолу, съм почти 100% сигурен, че Куамаги си продава позиция някъде тук около 40 няколко долара. Не знам той защо би държал, като наистина той не държи, когато пробият тези 20 moving average. Ще се радвам той да пусне стрим в близкото бъдеще, за да може да разбереме той наистина какво е направил с тази позиция, но аз не познавам много стила му, повечето негови фенове бих казал това, което аз бих казал, че когато той си купува, нали, той си има ясни стопове и това са тези 10-20 moving average. Тук имат някакъв кросовър, т.е. може да бъде сигурен, че наистина около 42-3 долара може би се е фърлил. Той е направил не 20 милиона долара в този трейд, но сега ще го изчакаме да видим какво ще каже човека. И така, нека да се мръднем на още няколко други теми, които исках да кажа. Може би една последна тема. И тази тема може би по-скоро за най-начинащите трейдери. Това са хора, които наистина нямат представа от трейдинг, от day трейдинг, не са търгували на такава платформа като моята. Вижте, имам левел 2 бидове и офери за всяка една акция на американския пазар. Просто ето това видео на S&P Capital. Legendary 8-figure trader shares complete day trading guide for beginners. Това е много важно. Това е видео от преди 7 дни, преди една седмица. Ланс Брайтстейн говори това видео. То е доста добра видео, обаче само ако сте наистина начинаещи. Това видео, ако сте търгували някоя, особено на така Level 2 платформа, това видео въобще не е за вас. Това са нали, неща, които биха ви помогнали, ако наистина не сте търгували. Това са неща, които биха ви помогнали, ако искате да навлезете в трейдинга. Много е полезно. Аз също не съм го изгледал цялото, малко го сипвам, защото наистина за мен няма нещо, което какво да науча. Просто го слушах като подкаст. Но тук нали всеки неща се обсъждат. Нека да нещо по-важно, което някои хора са ме питали. Ето вижте, Venue, EGX, ARKA, NASDAQ. Виждате ли, ARKA, EGX, NASDAQ. Някои хора са ме питали, аз това съм го обяснявал, но после са ме питали пак, нали, какви са тези ARKA, EGX, NASDAQ до цената, нали, до лота, който виждаме. И това са венюта, вижте, това е Virtual Market where buyers and sellers are prepared. В смисъл, ето вижте, това е просто much is like you can buy the same item at Amazon, Walmart or Best Buy, this isn't too different. Това е. Нали? Тук се говори за спреда между
И тук говорят за Level 2 DAT. Това са неща, които между другото, това са неща, които само ако сте професионален трейдер с Level 2 DAT, това е само, а тогава бихте ги знаели тия неща. Затова, дори ако не искате да занимавате с това, можете това видео да го гледате. Някои неща, които аз ги говоря, вие може да не ги разбирате. Това са, нали, трейдер линго, както се казва. Това са наистина най-простите неща. Най-простите неща, но въпреки всичко това не е лошо да го видите, ако, пак казвам, никога не сте търгували. Много готини неща за начинащите трейдери. Говоря за Expected Value, това е много basic. Това е, ако някога сте играли хазарт или Risk Management сте имали, това е нещо доста интуитивно, бих казал. Доста интуитивно. Expected Value. Да, това е горе-долу за сега. Това мисля, че от мен за днес. Кажете ми какво искате аз да коментирам, какво да говоря. Може би за последно пак за Майкъл Бъри, защото в Twitter много се коментират теловите бетове. Тук Майкъл Бъри е някаква на убийствена загуба, доколкото се говори. Но някои хора спекулират за това той дали държи или не. Просто искам да кажа за последно, това е много малко такива големи трейдери, големи инвеститори, много малко от тях държат лузери. Това искам да ви е ясно. В смисъл, наистина човек като него, няма значение кой да е, дори да е някой, който ви струва като слаб трейдер или инвеститор, човек, който оцелял на пазара 20 години или 30 години, не можете да си представите, че той би държал нещо на някакъв голям лузър. Примерно тук ако губи, нали, примерно, има спекулации колко се губи, защото нали, не се знае точно му страйк прави с каква дата е, но както и да е смисъл, той най-вероятно или е хеджирал опцията, или е продал или цялата или част, нали, от нея, или нещо такова смисъл. Имайте предвид, че такъв тип шорт бетове, дори да се заиграят с тях, това е, че те да губят пари, но не се остават да ги държат тези позиции на шорт. Разбирате ли какво им пари? В смисъл това да държиш шорта. Много е трудно така да се фане хая, особено в такъв пазар. Наистина аз го казах и последния път. Познавам много хора, които са фалирали по този начин, много хора, които са си губили много голяма част от трейдинг печалици, като се опитвали да шорт с пазара. И съм сигурен, че доста от вас вие познават други такива хора. Това е нещо много популярно, нали? Не е нещо, което е някой така си щакне и си каже, тук ще фалира света, ще трябва да шортиме до нулата. Това не е един човек го е казал. Знаете, в YouTube много такива хора говорят такива неща. Има много такива чуждестранни канали, които постат само такъв bearish сентимент. И като цяло, наистина, искам пак да кажа, че хора като Майкъл Бъри, те когато шортят, да, може да поемат на няколко милиона загуба, да речеме, и просто стискат си ръцете и си казват, стига толкова съм губил, айде може би ще влезе пак някой път на шорт, може и някой път няма да влезе на шорт, ще продължава на товара на лонг, няма както и да е. Просто искам да знаете, че няма хора, които така авереджират шорта си до смърт, как се казва, защото това е, просто те ще фалират много бързо. Ще фалират много бързо. И така, нека бъде това от мен за днес, че сега става, вижте, 1.29, искам един по на новините. Да не помня, че не съм лицензиран финансов стек, този канал с комедийно задължение. Търгувате с акции, други финансови може да се разделва на ваш капитал. Ако имате нещо да ни питате, моля ви в коментарите, лайквайте видеята, абонирайте се, ако не сте. Нека правим дискусии и много благодаря за цялата подкрепа. Пичове, пички, това беше от мен за днес, за тази седмица. Peace out!